както през последните 4 години професор Белоев не е спирал да работи за благото. С представители от Финландия, с един народен представител, с представители на бизнеса, една фирма за бъдещи проекти по трансгранично сътрудничество. Както и преди 4 години, кога е открито на своя амбициозна програма, като каза, че повечето неща на мандата 2007-2011 година са изпълнени. Въпреки че беше много амбициозна програмата, така или иначе аз не мога да се чувствам неща, които тогава бе писал повечето години. Мога с задоволство да кажа, че те в главната си степен на 50% са изпълнени. И не само, че са изпълнени, но има много неща, които са направени без да бъдат планирани. Промената е този на колеги Гехо, тук е основни неща, които ще го ръководят по време на този проблем към мета. Като основните приоритети за периода, когато е дала да акцентира на следните. Подобряване на процесата от демографската и икономическа криза. Гарантиране на ресурси за развитие. Създаване на предпоставки за осигурено развитие на университета. Общо подобряване на качеството на обучение. Подготовка на студентите за работа в условия на висока конкурентност на пазара. Създаване на нови и по-силни специалности, развитие на чужденско и дистанционно обучение. Това са много неща, които трябва да бъдат реализирани в следващите години. Това да стои някакъв проблем, тъй като в университета, като например, да малко студенти да изгледа с него, но достатъчно да се заяви познание да се тъпи предполага. Също време обаче е като това, че се дава обаче да бъде на специалните и реагирани тези, че това е работа, която е на студентите.